Здравейте на всички, записах това просто видео, показвайки само снимката на този продукт в видеото, както можете да видите, само за да ви кажа мнението си и какъв е опитът ми с използването му. Твърде срамежлив съм да говоря с камерата и това беше идеята, че трябваше да направя това видео. Също така се извинявам, ако съм казал нещо грешно. Направих това видео само за да помогна на някои хора, които се нуждаят от този продукт, тъй като и аз имах нужда от него преди няколко месеца. Също така е много важно да изгледате видеото до края. Има много сериозно предупреждение какво се случва с някои хора, които купуват този продукт, и почти се случи и на мен. Имах сериозен проблем с косопада, внезапно косата ми започна да пада и това много ме притесняваше и нарушаваше рутината ми. И говорейки с приятел, който също използваше този продукт, той ми каза за подобрението си с продукта, че косата ви е спряла да пада с този продукт. Така че аз също взех решение да купя. Купих го преди 2 месеца, отне 4 дни докато продуктът пристигне тук в дома ми, използвам го от няколко седмици и наистина му се наслаждавам, косата ми спря да пада, виждам, че растат нови кичури, а също така виждам, че косата ми е по-хидратирана. Така че това беше моята препоръка, надявам се да помогна на всеки, който има съмнение дали наистина работи. Беше добро решение, когато го купих, препоръчвам го на всеки, който иска да го купи. И приятели, предупреждението, което трябва да направя, е, че поради големия успех на този продукт, някои хора фалшифицират и се опитват да го продадат на някои сайтове тук в YouTube и фалшиви сайтове. И за да избегна измама, аз ще напусна официалния уебсайт, откъдето го купих, тук по-долу в описанието на видеоклипа. Единственото място, където можете да закупите продукта директно от производителя с пълна сигурност. Това е, което трябва да кажа, прегръдка на всички.